4, 1, 6, ти си. 7, 8, точно така. Аз съм Антон Антонов от Бинар БГ. Тук до мен са Румънца Енчев. Останете с нас, за да чуете какво ще ни кажат те след секунди. След рекламите. Добре, айде начало, готови сме. Добър вечер, България, предаваме абсолютно на живо от центъра на София. Това е изненадващ концерт, дигнете малко шум. Мюзик автор, профил, столична община, ще стане в европейска столица на културата. След рекламите по Бинар. След рекламите, това, което искаме да кажем е, че българската музика има нужда от вашата подкрепа, от подкрепата на столична община. В момента редица български музиканти ще направят столицата малко по-музикална, по-забавна, по-свежа, по-европейска. Ние с радост се включихме в инициативата на Music Outdoor, Profon, BMA и най-значимите влиятелни организации в музикалния бизнес. Радваме се, че сме част от тях. И се радваме, че сме част от едно страхотно поколение музикално, което все още забавлява хората. Румънеца замлъкна, почувства се игнориран и така. Човек, който мълчи, изглежда малко по-интелигентно, а затова повечето интервюта повече мълча. По-интелигентен съм, да. Аз като румънец в България искам да кажа, подкрепете българската музика по всякакъв възможен начин и не забравяйте, че това да си купувате българска музика означава вашите групи да продължават да съществуват, вашите любими групи. Всичко останало е все едно да ги погубите. Нали? Ако тръгнете да свалите пиратска музика, това означава, че вашата любима група след една-две години просто изчезва. Това дума за 99 цента, смисъл, той в магазините за втора употреба директно. Той е срамно, значи песента ми толкова ли струва, да питам аз? 2 лева имам възможност, повече не. Ще ми се да имам 2 микрофона, но нямам. Давам ти една жълтица. Да. Ето с това мога да ходя си купя едно парче. Ще ми стигне ли? Как се казва, са в момента си чина зрители, казва, преместиха се от един на другия джоб, така да се каже. Вие сте истински шоумейн, забелязвам. Само един последен въпрос, или може би първи, защото аз въобще не съм ви питала нищо точно така. Така, не, между другото, така че ме улеснявате. Искам въпрос. Интересно ми е следното нещо, вие явно не само така в София такива събития подкрепяте, ами в страната, защото забелязвам, че така популярния кметъл участва в човека, който кмет на каварния метал едновременно с това. Много поздравя от Цонко, Цонко кметал, той гледа в момента, аз съм сигурен, той не изпуска нито едно интервю музикал. Това е вашата връзка с него, как го открихте? Лято е, той е вдъхновителя в края на песента, пожелава по свой собствен неподправен начин на всички мои хора да изкарат едно невероятно лято, да преоткрият България, има десни план. Невероятно лято, некъде да е в България, не някъде другаде, защото да. Не, въобще не те следя, защото България крайна сметка е толкова красива и въобще хората, които живеят, имам чувството, че дори около морето те не ценят това, което имат. А към хеви метала какво ви е отношението като цяло? Смееш ли кажеш нещо? Знаеш, ще отидем лошо, например, отидем в каварна, ще науша Мари Цонко с... Вече имам една реплика, която казва само хеви метал! Слушаме всяка музика. Не да гледай, че... Още някоя друга добра приказка и тук виж, някоя фасада на блог в каварна е с вашите лица след някоя друга година. Ние за това се борим. Как? Както беше казал един човек, поне една уличка да кръстят на мен. Не знам ли лица, но от кръста надолу, ако ма... Аз не казвам ти, града ще живни, много сериозно. Всеки си има силни страни или части. Апропо... Не ти беше лош въпроса, много ми хареса, допадна ми, всъщност той не беше въпрос в истинския смисъл на думата. По-скоро беше констатация, защото някакси края ми избяга, тъй като вие веднага започвате да говорите. Той не беше много отговор, така че... Нещо за финал да кажете, ето и това не е въпрос. Днес се разбираме с нашата уважаема водеща. Ами за финал бих искал да кажа хората да са малко по-хепи и не са толкова много причините да са нещастни. Ако погледнат реално на нещата, може би има повече причини да са хепи, отколкото обратното. Because I'm happy. Останете се тук с Бинар БГ. Може ръце, може гора от ръце.